Не за война. За мир при теб съм дошъл, Мотимире. Има мир един. Има и друг. Нека отмине да е мир, добър и дълбок между българи и сърби. Нека отмине не звънва български меч у сръбски и сръбски у български. От устата ти мъдрост говори. Ала имам 3 условия, Борисе. Слушам те. Понрави ми се коне ти, белия. Дай ми го. Български хан коня си не е давал. На българина душата е в коня. Оскърбяваш хана, Мотимире! Дайте го. Второто условие чакам да чуя. Хубава наложница имаш, Борисе. Славянка. Дай ми я. Унижаваш хана, Мотимире! Третото условие очаквам да чуя. На границата има гърбел. Беловишки гърбел нарицава се. Дай ми го. Охранна кула да си построя. Дай му го. Не ни трябва. Само камен е той гърбел. Камен и мочурлина. Дай му го да носе задави. Коня си дадох, Бели. Велислава ти дадох, славянка. Ала от земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъде.